Подопета. Стигаме. Стига, бе, Павел! Я стига, я! Мишо, моля ти се, вземи децата и влез вътре да си поиграете малко. Моля ти се! Децата, след мене! Отиви с Мишо вътре. Отиви, махи се. След мене! Предичка по един. Айде на конче, кача се на конче. Опа, рука се. Така. Стой. Махни ме това тъща. Сложи яденето. Знам. И аз. Имаш нужда? И те ще поелдеят. Значи, това е най-важното. Сложи яденето и ще ги взема после. Стой вкъщи. Кой е вкъщи? Миша. Се преземяваш ли? Пускай го. Павка! Ти какво филмче ли правиш? Да. Иначе правиш. Мисля, това филмче ще го сложим на ютуба, да видят колко си добър мишец деца могат да вземат. Ей, Бажаро, има цигарицко. Не, аз по принцип ще го пусна. Yeah.